Здравият ум. Извънредна беседа, държана от учителя на 26 август 1923 година на Черни връх. Божествените мисли растат при определени условия. И добрите мисли растат при специални условия, при специална почва. Някога, по липса на тази почва, човек не може да разбере и приложи истината. Затова именно и плодовете на истината не виреят добре. Това се отнася до онези, които са изостанали в развитието си. Изкачването по високите места усилва кръвообращението, усилва дейността на мозъчните центрове. Онези хора, които живеят изключително в ниските места, трябва да правят по-големи усилия за развитието на своя ум и сърце. Чрез усилия те ще дойдат до резултатите на хората от по-високите места. Молитвата е усилие на духа да се изкачи на високото място. Така се придобива прилив на умствена енергия. С това се улеснява работата на съзнателния живот на човек. Когато човек се изкачва по височини, явява се изтръпване на крайниците по причина на силното действие на електричеството и магнетизма. Такова изтръпване усещате и вие сега. Ако имате хармония в себе си, изтръпването се придружава с приятна топлина. Ако хармонията липсва, явява се изтиване, от което крайниците се вкоченясват. Изобщо, между електричеството и магнетизма трябва да има известно съотношение, т.е. да се хармонират. Сега е доста студено, понеже електричеството горе и долу е положително. Ние се намираме между тези течения, чието вълни се отблъскват. Често се говори за верни и неверни неща. Хората се питат кои неща са верни и кои неверни. Как се различават едните от другите? Верни са тези неща, които съществуват в природата. Живата, разумната природа има образи за верните, истинни и реални неща. Следователно, това, което не можем да намерим в природата, не е реално. То е продукт на човешкия ум. Какво ще каже, например, ботаникът за цветята? Той казва, че цветята са полусъзнателни, т.е. неразумни същества. Въпреки това, той сам не може да си обясни, защо едни цветя са бели, други сини, трети червени и тъй нататък. Тогава какво ще кажете? Защо мъжът и жената като разумни същества се обличат с дрехи в различен цвят? Защо носят шапки в различни цветове? Цветът определя две неща. Какво трябва да бъде цветето и по какъв начин може да се развива то? На бялото цвете природата казва: ти трябва да работиш чистота. Докато работи така, цветето е бяло. Щом постигне нужната чистота, това цвете започва да работи в друга посока, да запази своята чистота. Като запази чистотата си, природата дава жълта краска на цветето и му казва: сега се нуждаеш от интелигентност. После, когато цветето придобие тези качества, природата му казва: ти се нуждаеш от синия цвят, за да добиеш материята, необходима за посащане на истината. Краските на цветята са азбука на природата. Жълтият цвят, например, показва интелигентността на дадено цвете, но то няма органи, както човека, да изрази своята интелигентност. Като говоря за цветята и човека, прави аналогия между човека и ангелите. По отношение на ангелите, хората са цветя.
Значи нашите добродетели и недъзи, положителни или отрицателни, се явяват в тяхното царство като цветя. Ангелите изучават човека от неговия цвят. Не мислете, че в ангелския свят човек има такъв образ, както на земята. Там той е цвят, който се познава по краската си. Ако някой ви каже, че цветята имат очи, нос, уши, като хората, вие бихте се изсмели. Така би се смял един ангел, ако му кажете, че човек има очи, нос, уста, уши. Много естествено. Пред ангелите човек няма такъв образ, какъвто ние познаваме. Те съзнават, че тези цветя хора еволюират и казват. Един ден, когато дойдат до нашето положение, ще придобият образ като нашия. Ангелите са по-умни от нас. Те могат да се съобщават с нас, докато ние не можем да влезем във връзка с цветята. Ние ги късаме, тъпчем, без да подозираме, че им правим пакост. Ангелите изучават нашия живот по-добре, отколкото ние изучаваме цветята. Нашия мозък, както и съзнанието ни, трябва да се трансформират, защото има известни центрове, които са още в зачатъчно състояние. Новите идеи, които сега идат, се нуждаят от почва, а тя трябва да се създаде по някакъв начин. Отде ще дойде тази почва? От християнството. То подготвя хората за новите условия, за новата почва. Апостол Павел казва: не от делата на закона човек ще се спаси, а от вярата. Значи, когато хората разберат Божиите закони, тогава ще се спасят. Тогава светът ще се оправи и ще стане място на по-възвишена култура. При сегашните разбирания не е така. Не е въпрос да се вземат думите на Павел буквално, чрез вяра и дела. Това са две школи. Вярата дава всичко, тя не е мъртва, тя е жива. Трябва да знаеш законите на ума. Живата вяра е свързана с ума. Пипнеш един камък и казваш, че е мъртъв. Ако знаеш законите, от камъка можеш да изкараш хляб, вода. Гледаш, че камъкът е покрит с мъх. Отде дойде този мъх? Твърдото съзнание, камъкът, как изкара мъха? Значи и той е разумен. В него се крие една малка фабрика, която произвежда мъх. Знание е нужно за това. Сегашните хора, както и вие, възпитани в Стария дух, очаквате спасението си по чуден начин. То е спасение без ум. Който влезе в божествения път, трябва да развива своята интелигентност, както и своето сърце. Човешкият ум е достигнал до известна степен на развитие, поради което голяма част от човешката раса е дошла до висока степен на интелигентност. Висшите същества, които са изпреварили сегашните хора в развитието си, се застъпват за своите по-малки братя и работят върху сърцата им. Така се създава културата на сърцето. Както сте сега, вашия ум не може да се облагороди. Вие имате интелигентност, но ви липсва мекота. Сега човешкият ум е изопачен. Каквото и да се каже на човек с такъв ум, той все ще се противопостави. Той няма мекота и здраво разбиране. Като те види, той не мисли да ти направи добро, но ще търси начин как да те използва. Той си казва: ето един учен, когото мога да използвам.
Има син, дъщеря и с тях също мога да ги използвам. Това не е култура. Хващаш един кон, пипнеш го оттук оттам и казваш: много хубав кон. За талига ли е или за работа? Ако хванеш два коня, ще си кажеш: ето, с тях мога да изработя 2 декара земя. Интелигентност, която само използва икономическите условия, не е истинска. Умствените органи трябва да се трансформират вътрешно, т.е. материята им коренно да се пресъздаде. Не си правете илюзии, че времето и условията ще съдействат за това трансформиране. Те само приготвят материала. Други сили ще дойдат и те ще свършат работата. Например, да мислиш за Бога, това е вътрешна сила в човека, която работи върху него и го преобразява. Казваш, че вярваш в Бога. Задай си положително въпроса: що е Бог? Като си зададеш този въпрос, като че умът ти се изпразва. Трябва да влязат в него природни сили и да заработят. Що са природните сили? Това не може да се определи. Как ще определиш, то е интелигентността? Ако искаш да дадеш известно обяснение, ти ще внесеш в ума си неверни неща. Що е Бог? Съществува ли Той? Това може да се определи последния начин. Имаш живеница на кръга си. Викаш лекари, но никой не може да ти помогне. Животът ти е на косъм. Най-после се обръщаш към Бога с думите: Господи, в Тебе е всичкото ми упование. Помогни ми. Прати ми своята помощ, да позная, че съществуваш, че си Бог на живите и на всички помагаш. Обещавам да ти служа, да посветя живота си на теб. Ако си искрен и издържиш на обещанието си, Бог ще ти помогне и в скоро време ще бъдеш здрав. Какво доказателство още искате за съществуването на Бога? Той е всесилен, на всички помага. Казвам: каквото обещаеш, ще го изпълниш. Не говоря за обещанието, каквото дал един циганин. Като била болна жена му, той обещал, че ще запали в църквата една голяма свещ да благодари на Бог. Като оздравяла жена му, той си казал: я дам, я не. Трябва да бъдеш положителен. Обещаеш нещо, ще го изпълниш. Щом си положителен, болестта ще мине. Ще почувстваш особено състояние на душата, особена вътрешна топлина, която така ще те разшири, че всичко около тебе ще се промени. Ще почувстваш една вътрешна благост и тих вътрешен глас ще ти проговори: прости на длъжниците си, скъсай полиците си. Ако послушаш гласа, Бог ще те благослови. Ако не си готов да направиш това, ти скъсваш полиците, но после събираш парченцата, залепваш ги и отново търсиш длъжниците си. Гласът ти казва: не постъпи добре. Ти действаш по Моисеевия закон. Длъжникът от своя страна трябва да бъде честен. Ако не може да плати дълга си, ще отиде при Господа да го кредитира. Нещо отвътре му казва: внимавай, много пъти си лъгал, затова си дошъл до тази мъчнотия. Тихият глас те предупреждава и се оттегля. И тъй: използвай богатството, което Бог ти е дал. С него веднага можеш да изплатиш кармата си и да станеш съвършен.
Ако не използваш богатството си разумно, ще попаднеш под друг закон и ще увеличиш кармата си. В сегашното си развитие хората са дошли вече до дъното на ада, дето материята е най-гъста. От тук те трябва да започнат да пъплят, да излизат нагоре. Затова се иска голяма будност да не изпаднат в своето минало, да повтарят старите си слабости и грешки. Защо ще правят същите грешки? Сега трябва да ги изправят, а не да ги повтарят. При пробуждане на съзнанието им, в което се намират, изправянето на погрешките е лесно. Веднъж направени, те лесно се изправят. Щом се натъкне на погрешка, човек казва: втори път няма да греша. Той има спомен за погрешката и се пази да не сгреши по същия начин. Използвайте опитностите на своя минал живот, без да ги повтаряте. Христос казва: ако ме любите, ще опазите моя закон. Наистина, само чрез закона на любовта човек ще опази заповедите, които са му дадени. Само чрез любовта той ще се повдигне в по-висок свят. Само така той ще излезе от гъстата материя. Това означава думите на Христа: който има уши да слуша, нека слуша. Аз продължавам в този дух: който има ум да мисли, нека мисли. Който има сърце да чувства, нека чувства. Който има воля да работи, нека работи върху себе си и Бог ще го благослови. Изпейте песента „Бог е любов“. Представете си, че тъй както сте насядали, аз започна да раздавам на всеки го по едно, по две или повече житни зрънца. На едного дам само едно житно зрънце, на друг две житни зрънца, на трети три, на четвърти четири и тъй нататък. На някой дам по една, две и повече крини. Вие ще се чудите, защо не давам по еднакво на всички. Важно е обаче как ще решите задачата си. Всички трябва да посеете зрънцата. Един ден ще ви питат: посяхте ли житото? И онзи, който получи само едно зрънце, ще отговаря: посял ли го е? Няма да го питат колко ниви е посял, но ще го питат: посял ли е зрънцето? Как ще се оправдава, ако не го е посял? Истината ще говорим. И детето може да говори истината. От тебе се иска да направиш само едно добро, а не 100 добрини. Човек е дошъл на земята да направи само едно добро. Всичко друго е приготовление за това добро. Направиш ли това добро както трябва, всички ледове се стопяват и животът се осмисля. Това е вътрешната страна на живота. Казваш: аз не мога да направя това добро. Това е най-малкото, което се иска от теб. Истината иска малко, но добре направено. Ако живееш 100 години на земята, от теб се иска да посяваш всяка година по едно зрънце. Не можеш ли в една година да отделиш 5 минути за посяването на едно зрънце? Ако кажеш, че нямаш даже 5 минути свободни, ти не говориш истината. Ти чакаш в бирарията 10 и повече минути за една чаша бира, а нямаш 5 минути за посяването на едно семенце. Човек намира време за ядене и пиене, а не е готов да отдели 5 минути за едно семенце.
Мнозина се отказват да посеят своето семе, а са готови да сеят чуждите семена. Не се бъркайте в чуждите работи. Това е истината. Една семка на време посята може да спаси света. Посей ябълчната семка и не мисли. Някой ще откъсне един плод от тази ябълка и ще се спаси. Искаш да направиш зло на някого. Минаваш край тази ябълка, откъсваш си един плод и го изяждаш. След това се отказваш от желанието си да направиш зло. Срещам един познат, разговарям се с него, а той ми казва: искам да държа една беседа, да изнеса истината. Виждам щеславието му и казвам: ти напиши една хубава мисъл, това е достатъчно. Не се занимавам с дребни работи, ще напиша една мисъл, какво ще бъде тя? Напиши на приятеля си: братко, почвата на твоята градина е хубава, посей 50 плодни дървета. Не ме интересува градината на моя приятел. Там е всичкото зло. Там са спънките във вашия живот. Вие пренебрегвате малките работи, а се занимавате с велики работи, за които още не сте готови. Какво приложение може да се извади от тази беседа за абсолютната истина? Ако началникът ти иска да знае какво мнение имаш за него, ще му кажеш ли истината? Ето какво трябва да му отговориш. Ще ти кажа истината, ако не си ми началник. Докато си мой началник, не мога да ти кажа какво мнение имам за теб. Не е умно, ако ми кажете да посея семената си на камениста почва. Ще ви кажа тогава: тук не мога да сея. Има правила де можеш да сееш и де не можеш. Ще се запиташ себе си, позволено ли ти е да кажеш истината. За истината се изисква малко нещо. Трябва да бъдете умни. Истината може да се изнася в школата. Помнете, в школата се благославят само тези неща, които излизат от вас. Ние трябва да си имаме печатница, защото което сами изработим ще бъде най-хубавото. Над нас сега имаше облаци, но като започнах да говоря за истината, забелязах, че те се премахнаха. Значи отгоре се радват. Който иска да каже истината, трябва да се моли да го научат как да я изкаже. Кажи: братко, мъчно ми е, че трябва да ти кажа истината, но принуден съм да ти я кажа. Нямам желание да те унижа или да те обидя. Казвам: трябва да бъдем служители на Бога, да проповядваме истината. Няма по-лошо от това да си лишен от помощ. Искаме да знаем истината. Има ли някаква вина у нас, че тази година не може да имаме събор? Аз трябва да мисля дълго време, мога ли да ви кажа истината? И ако я кажа, ще ви ползва ли тя? Ще ви кажа само следния факт. Миналата година един брат каза, че този събор заприличал на сбор. Господ каза: следната година няма да имате събор. Всички мислехте: този е направил грешка, онзи е направил грешка, този така направил, онзи и така направил. Има неща, които за вас са важни, а на Бога и на ум не му дохождат. Щом е сбор, от вас зависи да не е сбор, а да бъде събор. Събиране между Бога и вас трябва да има.
трябва да имате вътрешни преживявания. Аз мога да ви говоря отвън, но ако вие не отворите сърцата си, за да ви говори Господ отвътре, всичко е безполезно. Значи братът, който се произнесе така за събора, е изразил едно течение в братството. Да, така е. Някой казва, че първите останаха на втори план, а последните излязоха напред. Знаете ли, че с вашата неблагодарност вие ограничавате Господа? Изборът не е мой, аз правя каквото ми казва Господ. Вие казвате, учителят може всичко да направи. Това, че сутринта сестрата падна и се удари на камъка, показва, че Господ иска да изправите живота си. Когато се чете или говори една беседа, всякога присъства един брат от черното братство. Когато лошите хора искат да направят зло, тогава присъства един бял брат. Не можем да забраним на черния брат да слуша. Той е делегат, трябва да слуша. Разумните същества виждат недостатъците ни, докато са още у нас. Те лесно се изправят, но като излязат навън. Бог е щедър и ти трябва да използваш това, което ти е дал. Изобилието си има свое място. Всички имате добри желания, но трябва да знаете начина как да ги проявявате. Например, някой има добро желание да ме покани на гости у дома си. Той приготви много ядене, баници, плодове. Като дойда, аз вземам със себе си няколко приятели да си изяде всичко това, да се благословите. Може да остане нещо, десетина ореха, например, няколко ябълки, колкото за благословение на децата. Какво ще стане, ако аз съм ял преди да дойда? Аз бих желал каквото правите за мене да го правите и за другите. Това ме радва. Трябва да знаете закона, че всякога не можете да се събирате. Има времена, когато гости не могат да дохождат и вие не можете да отивате на гости. Ако се държите за Господа, стоп, не могат да ви разбият. А пък съборът и тази година ще стане. Ние ще му намерим времето. Не е само денят 19 август, има още по-хубави дни. Днес правим приготовление за събора. Тук сме дошли около 100 души. Ако Господ не е с нас, защо ни е събор? Трябва пак да дойдем тук, защото има хубави магнетични места. Всичко в природата са символи. Хубавото днес са облаците на небето. Те приличат на вълна, която може да се преде. Да, трябва да се преде. Ето как може да се използва екскурзията. Като се върнете в града, всеки да напише по едно хубаво писмо в провинцията. Не е важно дали ще пишеш на познат брат или сестра. Вие искате всякога да бъда весел и разположен. Аз някога се боря с вълка, вадя овцата от него, удрям го. Вие казвате, учителят е неразположен. Как мога да бъда разположен? Друг е въпросът, ако съм в градината и бера плодове. Казвам, елате да ви дам. Виждате, че един брат е неразположен. Той е слязал долу. Съберете се 5-6 души, пратете му добри мисли и така ще го повдигнете. Това поне можете да направите. Писанието казва, молете се един за друг. Много същества от черното братство искат да дойдат горе, но те не са в състояние да разберат всичко.
Тази сутрин по интензивност на електричеството ние бяхме на повече от 7000 метра височина. Иначе височината тук е около 2520 метра. Сестрата, на която стана лошо сутринта, не се разболя, но не можа да издържи на тази височина и трябваше да яде. Изтиването на лицата и посивяването се дължи на интензивността на електричеството. А 2520 метра е обикновена височина. Забележете, че когато се молехте, някои не можаха да държат ръцете си нагоре. Значи ние бяхме на същата височина, на която Моисей получи заповедите на Синайската планина. Тогава и на нас може да ни се даде нещо. И друго. При височина над 7000 метра ние сме били и в Агарда. Значи и оттам можем да получим нещо. Да, били сме и там. Беседата, която ви говоря и горе, иде оттам. Вятърът идеше от изток. Конете, които видяхме на Черни бръх, бяха на наше разположение. Конят притежава магнетична сила. Колцина от вас имате добри вътрешни условия да идете на мусала. Първо, изисква се дълбоко вътрешно разположение, да няма никакво раздвояване. После, да нямате никакви домашни пречки. Колко дена бихте желали да останете там? Най-малко 4 дена. Знаете ли, че там е студено, безсъница ще има? Воля се изисква за това. Трябва да имате и топли дрехи. Доволни ли сте днес? Много сме доволни. И аз виждам, че сте много доволни. Най-високите места са електрични. Тук, дето спряхме по трезньовете, е магнетично място. Има магнетични впадини. Това място е отлично за събор. Или съборът може да стане в Рилската пустиня, при олтара. Там е отлично. Има гори, дърва, води и шосе. Там можем отлично да организираме събора. Можем да го направим. В духовния свят един нисък връх може да бъде висок, а високият връх може да бъде нисък. Това зависи от интензивността на силите, които действат там. Тогава право е дето казват, че най-високият връх е Голгота, защото там се изживяват най-силните страдания. Да, на времето си там Христос е разрешил една от най-важните задачи. Такава беседа в салона не може да се говори. Извънредна беседа, държана от учителя на Черни връх на 26 август 1923 година.